Илон Масек, роден през 1971 година в Южна Африка, още от малък проявява страст към технологиите. На 12 години създава видеоигра и печели първите си пари. През 1996 година основава Zip2, която продава за $307 милиона. С парите оттам създава X.com, която по-късно става PayPal и е купена от eBay за $1,5 милиарда. След това, с мечти за космоса, основава SpaceX, революционизираща космическите пътувания. Инвестицията в Tesla Motors го прави лидер в електрическите автомобили. Освен това, той основава SOLARCITY, NURALINK и The Boring Company. През 2022 година купува Twitter и инвестира в криптовалути. Масек е пример за визионер, който поема рискове и променя света.